Ами първо добре дошли на изложба на италиански световно известни художник Албино Пити. Така, да го приветства. Така, защото той имал смелостта да дойде тук, но така му хареса, че даже иска да се остане и за по-дълго и да продължи тук да работи. И господин Григоров ще му осигурим едно работно място. Ще помислим. Как ще си представим днес? Неговото работно място е абсолютно осигурено. Просто искам да няма такава официална част. Искам просто да ви кажа, че час и 10 минути един голям водопад или един голям вулкан избухна в моята стая. Аз също обичам много да приказвам, просто трудно успявам да се включа. Мисля, че се получи диалога. 80% Албино, 20% аз, но се разбрахме и неговото място в общината, само че 50 000 евро на час му е мизата, не знам как ще се разбере с плащането. Да, има игра на думи, която ни казаха, че може и по-нататък. Добре, нарушихме протокола, а пък днес започваме да откриваме и есенен салон за култура и изкуства. И така голяма приятна изненада, че първото събитие това е изложба на маестрото. Няма да ви чета биография, която много е голяма, много обширна, имаме разпечатани CV. Всеки може да вземе, да я прочете, както разглежда и филмчета. Работил с всички големи имена от абстрактен експресионизъм, символизъм в 20 век във всички държави. Иначе роден в Бреша в Италия, но работи, учи в Амстердам, Роттердам, обикали по цял свят и прави изложби, но не само изложби, ами и лекции за арт-менеджмент, въобще за изкуство вече на 20, вече на 21 век. И съвсем кратко няколко думи все пак, да спазим някакъв протокол, да го представим вече като за първата изложба тук в Русе, в България. Албино Пити има своята философия за изкуството си. Той изхожда от понятие на дзен, нон-ментен. Зоната, която позволява да се придават послания чрез енергийни поток и да се генерира по-висша енергия. И той великолепно прави това. Виждаме го на платната. Аз възприемам творбите на Пити като таинство на съзидание на битието от небитието. Неговото изкуство се обръща к самите основи на съзиданията, в стремежа не толкова да бъде създадена нова реалност, а стремеж за възприемане на изкуство като ритуал на откровения на автора. Фактически решавайки пространствените задачи, безпредметната живопис обостря въпроса за мястото на човека в системата на изкуството. Истина е, че изкуството, освободено от конкретни изображения в живописта, машинално разчита на интуитивното, творческо възприятие у зрителя. Въображение е способността да се творят образи, излизащи извън предели на реалността. Изкуството се превръща в диалог, двустранен размисъл в общото комуникативно пространство, в което художник подава темата. В 21 век не се води диалог между художника и зрителя. Взаимодействието е между пространствата на света и човека. Това означава, че вътрешния диалог, спорът в абстрактната творба, позволява на истината да влезе в света на човешките отношения и да съществува в него. Метод на Албино Пити съчетава в себе си спонтанността на живописния жест и вътрешна информативна наситеност, предполагайки създаване на някаква формула на собствен символичен знак, където доминира философията на духа. Художник успява да съедини интуитивното възприятие на реалността, самосъзнанието и субективна екзистенционална компонент на живописта. Авторът ориентира зрителя към активно творческо участие. Той ни направлява чрез своите основни свойства – цвят и ритм. Затова ви кани за сътворчество в перформанса, който маестро ще ви демонстрира след няколко минути. И сега, вече съвсем по протокол,
заместник-премиер за хуманитарни дейности господин Иван Григоров ще има дума от името на кмета господин Стоилов. Заповядайте си. Благодаря. За мен е голямо удоволствие от това, че се запознах с Албино Пити. Искам да ви призная, просто очарован съм от неговия мироглед, от неговия, как да кажа, неговата спонтанна енергия, която той постоянно генерира. Искам да го поздравя с изложбата, с това, което прави и поздравленията, които кмета на община Русе, господин Пламен Стоилов, също му поднася. Искам да ви го прочита и да му го връча. До маестро Албино Пити, уважаеми господин Пити, примете моите искрени поздравления по повод откриването на вашата самостоятелна изложба "Сила и завихрене в Русе". Многобройните си експозиции, неоспорим талант и ярко артистично присъствие, вие се наредихте сред най-изтъкнатите творци не само в Европа, но и по света. Творбите ви се отличават с иновативност и дълбока индивидуален стил, което ги прави още по-атрактивни и провокативни за почитателите на изобретителното изкуство. Вярвам, че настоящата изложба ще има достойно място в културния календар на града. В подкрепа на това е фактът, че "Сила и завихрене" поставя началото на организирано от община Русе есенен салон на изкуствата и културата 2013. Желая ви творческо вдъхновение, да не ви напуска и да съхраните авторитетната си позиция сред водещите творци на съвременното изкуство. Домакинството ни на експозицията "Сила и завихрене" ни дава увереност в успеха на кандидатурата на Русе за Европейска столица на културата през 2019 година. С уважение, Пламен Стоилов, кмет на община Русе. Маестро, няколко думи. Tocca a me parlare Сега ora. съм аз наред да говоря. Innanzitutto voglio l'aumento Първо искам увеличение, perché ho fatto una strada un po' a buche, защото правих улица с много дупки. un po' di difficoltà, scherzo, Имах трудности. scherzo. Майтап. Ringrazio voi tutti ovviamente di essere venuti, тук. e la vera arte è la vita. Истинското изкуство е живота. Quello che noi facciamo Това, което ние правим, è per abbellire e per за passare да разкрасим in meglio il nostro tempo. и за да меним още по-добре нашия живот. Quello che io chiamo il sogno della vita. Това, което аз наричам съня на живота. Ossia, il sogno della vita è Съня на живота е inizio quando nasciamo начало, когато се раждаме, e quando lasciamo questa terra per andare non so dove. и когато оставим тази земя, за да отидем не знам къде. Diciamo nel cosmos. Да кажем в космос. Ma quello che è importante Това, което е важно, è la semplicità e i sorrisi che voi date a me. Симпличита и усмивки, които ви давате на мен. E siete venuti per me И сте дошли за мен, e io sono qui per voi аз съм тук за вас, perché l'arte è universale. защото изкуството е универсално. L'arte è di tutti e del popolo Изкуството е на всички и на народа. e l'arte si può anche calpestare a volte, non nel senso maligno. Някой път изкуството може да се настъпи, не в лошия смисъл. La mia arte possa piacere o non piacere, mi dispiace se non vi piace, e se vi piace sono contento a tutti e due i sistemi. Моето изкуство може да ви хареса, може да не ви хареса, но и да не ви хареса и в двата случая аз съм доволен. La mia è astrazione lirica Моята една естрационна е лирична e praticamente ho smesso da tantissimi anni и всъщност спрях от много години di eseguire ciò che mi dettò l'accademia, anzi le due accademie che io ho fatto. да правя това, което двете академии са ме учили да правя преди години. E ho imparato da voi, dal popolo, Научих от вас, от dal народа, mondo, от anche dagli света, animali,
dalle даже cose, от неща, di cercare di liberare il cuore да се опитам да освободя сърцето e grazie alle emozioni che ricevo, и благодарение на емоциите, които приемам, essere la persona semplice да бъда човек много simple e agire nella semplicità dello spazio e del momento della felicità. за да мога да реагирам на местото в момента за щастието на света. La mia pittura è atto d'amore. Моето рисуване е акт на любов. Non c'è ripensamento, Няма премислене. quello che vedete è quello che io sono. Това, което виждате, това съм аз. Sono bello, sono brutto, sono Хубав, così. грозен съм такъв. Pazienza, Търпение. sopportatemi. Търпете ми. Io eseguirò un po' di performance su dei cartoni. Ще направя малко перформанс с картони. Per chi ha voglia di rimanere ci sarà un piccolo regalo, un frammento, Който иска да остане, ще има малка фрагмент, малък подарък, come ricordo di simpatia като спомен за симпатия di questa serata in Russia. и този вечер в Русе. Ringrazio il comune, Благодаря на общината, ringrazio la direttrice che è fantastica благодаря на директорката, която е e altre фантастична, persone che collaborano con и lei che всички други човеци, които работят sono заедно stati с нея. veramente all'altezza. Бяха наистина на много голяма висота. Loro hanno lavorato, io ero il fannullone. Те работиха, аз не. Cercherò di farmi perdonare ora. Ще се опитам да ми простят сега. Spero di non annoiarvi, Надявам се да не ви отекчавам. vi auguro una buona permanenza, Приятно присъствие и оставане. spero di fare almeno una cosa buona. Надявам се поне едно хубаво нещо да направя. Grazie. Grazie maestro. Poi ricordiamo. No, io parlo italiano, un poco. Bravo. Allora ci vediamo per Grazie. Thank you very much. По-нататък може също. А така дека ти снимай, асистент. Sì, ok. И от тук. Пардон, тогава да не се подвеждаме. Да, добре. Даже малко по-тихо. Да. Тук си подрава. Refers to gallery. This. For gallery, yes. For gallery. Лилаво. Ами е такова албино е това. Не е същото. Той лилавото негов любим цвят е мой любим цвят сега. За галерия. Не за галерията. Ей, снимай там, господин Русев. Чакай си. Проблем не е. Thank you. Да, иди там, може.
Върви дръж република, ти участваш ли на това? Еми, двете страни. Дана е дръж там. Айде, Марианка, държи там, че ще се обърнем маса. Yes. И ти среди. Окей. Ами подпи, автограф. Yes. То фалшиво става, ако няма подпи. Така. Пити. Русе. Чекай. Thank you. Grazie, signore. Нашите сини вече за нищо не стават, да го поканим да направо на сините. Един параван може. Там свалим и рисуваме. При прибиране. Дали ще трябва да го заведат после този параван? Той е заведен. Той е заведен, ами не са. Той е заведен, ами. Добре, че ти не ушо. Подпис, моля. Yes. Black, yes. Your signature and price, please. I can put the price. Что маркер не пише? Така е за ден. Oh, sorry. Now is frammenti for you. Is remember me. For people. Си първа. Добре, тя тук цяло не спази. Да. Той ще ги хвърли. Така, все машини снимаш. Злати пък ти. For you. Айде, вземайте. I'm sorry.
Yes. Una firma anche a me. Grazie. Thank you very much. Yes. Oh, ciao. Композицията е обърна. Thank you. Oh, ciao. Коллекционист. Колекционист, да. Обаче той завърта композицията. Oh, yes, sorry. Okay. Thank you very much. Yes, thank you, sorry. Anemico. I people, you know, dopo, I'm sorry, new. Now black and white.
questo registra nostro. Има един режисьор италианец. Пак ми увредихме госпожа тук с голяма картинка. Да. Ами виж как на този адезив знак на Мартинска. Да. Това ще отива. Трябва по-близо. Добре. А подпи автограф. Sì, sorry. Dopo. Да, при него. Напиши, като иначе нямаше. То други са сега, това трябва да изсъхне първо и тогава ще го вземем. Да. Ако ти си хочеш, ако искаш да се изсъхне, да го приберем. Да го прибереш? Да, добре. Се проверим. Piace? No, li viene bene. Devi parlare con la gallerista. Grazie, signore. Di questo ripeto questo è acrilico? Questo è vinilico. Vinilico. Sì, poco meglio dell'acrilico, puzza un po' di più. Devi parlare con la gallerista. Di questo? Di questo, sì. Thank you very much. Grazie. Да рисуваш ми тук бяло. Лайт. С тази голямата четка. Така само с пръст. Това е няма да е да Molto facile fare. Lo so fare anch'io. Prego.
nasceu così. No. Не. And you си допълниш. Малко. Аз нямам тази смелост. Много рано. Se qualcuno ha voglia di lavorare. Questa signora chiede se ci sono ancora pezzi piccoli magari che li fanno per lei.